Коледен празник, най-хубавият за целия християнски свят. С децата на музикална паралелка сме ви приготвили една програма. Желаем ви приятно слушане. Несетно в тъмнината, навалял е хубав първи сняг. Метнал топла черга на земята, на комина сложил бял кълпак. А дръвчетата са клони свели, сякаш пролета и те цъфтят. И край тях безброй пчелици бели, брой снежинки весело летят. Зимо бяла, гостенко от север, в нашите места добре дошла. Нищо, че студът е твоя девер, а па бурата се кърва зла. Ние сме млади, здрави и калени, стигнали сме ски, канки, шени. Дай ни само ясни дни студени и високи снежни планини. Да гледаш снежеца, как бил вън раздеца.
Тука е. Няма ги. И тук ги няма. Няма никой. Детето е само. Колко е малко. Само на 3 дни е. Днес трябва да го рисаме. Нали? За това изминахме толкова дълъг път. Ще го рисаме. Да расте здраво и силно. Голям юнак да стане. Да има къща пълна с имане. Я да видим каква гощавка са ни приготвили. Има ли оставено нещо за нас край огнището? Има. Добре сте дошли. Лази за добрата орисия, която отредихте на детето ми. Заповядайте, седнете по-близо до огнището, да похапнете и да се стоплите. Сигурно сте премръзнали. Че измръзнахме. Ама такава ни е работата. Роди ли се дете и на 3-я ден трябва да го рисаме? То добре, че се роди преди Коледа. Ако се роди дете през мръсните дни, от Коледа до Йорданов ден може да вампиряса. Тогава майката за един ден трябва да изтъче плътно, от него да ушие риска и да я облече на детето. Ами ние си свършихме работата, гостиха ни, време е да си ходим. Ами да тръгваме. Чакайте, къде ще ходите в такова време? Останете, бъдни вечере, ще ни гостувате и заедно ще посрещнем Коледа, че да останем. Ами ние за никъде не бързаме. Ей, сега ще дойде и стопанинът ми. Той отиде да нахрани животните и да приготви бъдника. Ами ти, стопанке, приготви ли трапезата за тази вечер? Сега на бъдни вечер е първата кадена вечеря от коледните празници. Ястията да са само постни, а на брой трябва да са 7 или 9. Всичко сме приготвили. Нали си имаме мома в къщата? Тя ме е вече помощничка. Тази вечер вечерята е постна на суфрата. Орехи, ябълки, сърми, боб, овшав, трошията и питката. Имаме от всичко. Да има всичко през годината. Тъй трябва Да е богата годината. О! Имаме скъпи гости. Пак аз се забавих, докато приготвя бъдника. Тати, как се приготвя бъдника? Избира се голям пън, за да може да гори през цялата нощ. В него пробиваме дупка и в нея слагаме тамян и миро. След това трябва да я запечатаме с восък от пчелина. Хайде всички да сядаме около трапезата, че днес е вечеря рано, за да озреят рано житата. И никой не бива да става от трапезата, докато вечеряме, за да не станат кокошките от ползите през годината. Кажи молитвата. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство. Както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на нашите длъжници. И не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Амин. Сега питката. Най-напред на Господ и на Богородица да ни помагат. След това за къщата, а накрая и за всички вас. Виж ти, кой бил късметлията. Да си ми жива и здрава, дъще. Първият залък тази вечер ще го сложа под възглавницата си. Когато се мива, за него ще се оженя. Леле, забравих да сложа солта. Не бива да се става от трапезата тази вечер, за да не станат кокошките от ползите. Ще стана аз, но ще вървя приведен, за да се приведат житата от зърно през годината. Като си станал, сложи и тези люспи от лук край огнището. Те са 12 за всеки месец от годината. По тях ще разберете кой месец ще е дъждовен и кой е сух. И аз сега вземете по един орех
и после го щупете. По него ще разберем здрави ли ще сте през годината. Хапнахме добре. Сега всички трябва да станем заедно, за да се излипат наведнъж пилетата. Трапезата не се прибира цяла нощ. Само я придърпайте към стената. Тези дни бродят и добри, и лоши духове. И те могат да похапнат. Я сега малките деца да се потъркалят на една страна, за да полегнат на една страна житата. От пътника хвърчат много искри. Това показва, че годината ще е плодородна. Дай Боже! Януари ще вали и май ще е дъждовен. Аз може ли да тръгвам вече? Къде ще ходиш по това време? Как? Къде? Ами ще коледува. Време му е вече. Ергене! Върви и да ни прескочите нашата къща. Стани ми, стани! Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Че ти идем добри гости! Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Добре сте ни дошли, коледари. Заповядайте. Попейте на къщата. Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Че ти носим добри вести. Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Овци ти се обянили. Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Колко здравец на планина. Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Толкова здравец тая къща. Стани ми, стани, Нине! Нине, Господине! Добро утро, болярине! Добър сме се глас донели. Овците са обягнили, все агънца в пушки. Кравите се изтели, кобилки се ожребили, все кончета затогриви. Кравите се изтели, все теленца шарени. Кошерици изроили, все пчелици работливи, от Бога ти много здраве, а от нас е веселица. Всичко за добрите думи сме ви приготвили щедри дарове. То скравай, свят пресят, вид превид, пред Бога печен, на нас наречен. Колко зранца са у него, млечи и премлечи, вечи и превети, сечи и пресечи. Толкова здраве в тая къща. Речете, дружина. Амин! Амин! Да са здрави и силни момците, момците, още момите. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Ой ви, момци коледари, чакай ни дълъг път да тръгваме. Но това е само началото на празниците. След няколко дни е нова година, Василев ден. За този празник се готви цялото семейство.
но с най-голямо нетърпение го очакват малките момчета, защото ще минат от къща на къща като сурвакари, ще наричат за здравия берекет и ще получат от домакините сладки дарове. Този ден се чака с много трепети от момите. На двойките, които им предстои женитба, се събират край чешмата и извършват старинен обряд – тайлада. Този обичай е забазен от дълбока древност, от времената, когато славяните са почитали богинята Лада. Към нея се обръщат с припяванията си девойките, с надежда да им открие коя, за какъв момък ще се омъжи.
Ами как някога да се посрещали коледните и новогодишните празници? Сито и честито! Същото пожелаваме и на всички вас. Весело посрещане на празниците! Здраве и берекет! Спорна и честита нова година! Това беше коледният концерт на музикалната паралелка при 5-то основно училище. Искам да благодаря на децата, на колегите, госпожа Лилия Александрова и Пенка Александрова. Виждате, че сме израснали с още една година и много нови неща сме научили. Аз съм доволна, благодаря много на всички. А на вас искам да пожелая много здраве, много светлина в душите ви и да бъдат благословени семействата ви. Весели празници! От името на вашите родители искам да ви кажа колко сме горди с вас. Вече сте в 4-ти клас, това е много сериозна година. Полагате всякакви усилия, знам. Тоест ние всички знаем. Така че във връзка с предстоящите празници искам да ви кажа нещо от името на всички родители към вас. Намислете се едно желание, напишете го в писмо, под елхата го поставете и повярвайте. По Коледа в нощта може да се случват чудеса. Във връзка с празниците ви пожелавам да се забавлявате от сърце. Използвайте всеки един ден. Просто да се радвате, че сте здрави, умни и красиви.